Така, днеска от самото видео разбрахте, че ще сменяме предни накладки на колата. Не, че са ми показали, че са ми за смяна, просто с превантивна мярка, понеже ако не се бъркам, бях ги сменил 2019-та, горе-долу в 4 години вече са изкарали. Кът километри не съм ги сметнал, после в края на в клипа ще видим в кога съм ги сменил и колко в километър сме изкарали. Днеска за радост сервиза не работи, така че спокойно ще можем там да отидем и да си ги сменим. Нашето място там отдолу под. Тук се наместваме и сега в назадна и смени. Аз подготвихме ги в нещата, в кръка. Ето ги, тези в накладки си поръчах. Така, в накладките са в среден клас. В тези са малко от самата марка, в тези са най-хубавите, понеже е това от Зарев, както го виждате. Това е спортив. Така ми казаха. Аз на моя човек му вярвам, а пък и ги спроверих в интернет, така че те са от най-високия в клас. От в самата марка, дес, понеже нали има и по-скъпи в накладки. Така че ще ги сменяме тези. Датчика го разкачихме. Той е тук на това с пъпче, в където се сменя втечността на спирачките. Сега махаме и тия тапи, тук отзаре. Чакай, дали ще мога с ръката да я махна едната. Да. Такива тапи има отзаре. И болтовете се развиват. С малката втръщотка. Тази с пластинка се маха с такава отверка в най обикновено. Аз съм я разкачил малко, обаче тук е смушката и леко така само я се придърпвате навънка и тя изкача. В накладката да я спреберем в навътре. Така. Мисля, че я попребрах. Да. Ето, вижте. Сега е спребрана и сега вече можем да отвъртим от зарядите в двата болта и след това смахаме спирачния апарат вече. Хора, това се е в новичката. Така, а тази е старата. Да ви кажа честно, да, има си хляб още за някой в... Сега пак някой в коментарите ще пише, защо ги сменяш. Така съм решил като цяло. Имаш още хляб, обаче доста време вече сминаха от както съм с тях, така че затова реших да ги сменя. Само че на каква марка са, не мога да ги видя. Спусаха Бениса, но имат едни може би около 60% още. Даже в не са и на с половина за смяна, но за разлика пък от някои хора, които вкарат в чак до в желязо, аз съм от в другите. В накладката става, обаче аз ги сменям. Това е. Така, ето го и самото бутало. Вижте в колко от самите в накладки. Вижте какво става. Това цялото трябва да се почисти. Това тук. Така че майстора в сервиза това няма да ви го спочисти.
изобщо няма се занимава с вас. Така че аз ще си го почистя в колкото е в необходимо тук. Изтърка ги с шкурката. Вече на всяка рез, почти в гладко, няма в нагари от самата в накладка. Тук също хубаво спочиствате в легалцето. Гарете. И вижте какво ме стана. Добре, че не правя клип с iPhone, защото жената щеше да ме убие. След това, ето къв намазвате малко с медна в грес. Ето къв, тия, където си влиза вътре самата в надкладка, да може спокойно да се движи напред и назад. Да ви кажа, тези болтове, в които ги изкарах, е от тук, от зарев, където са. Този дългия, този е отдолу. Е, този по-дългия е отдолу, пък този по-малкия, с по-късия, е отгоре. И тук хубаво с шкурка да се излъскат и също така и да се и да се спочистят. Да, накладките вече са сложени, спаснаха си идеално и така, спирачният апарат е готов, само трябва да намажа и тук тези места с медна в грес. Сега вижте каква измама има една в такава, в карето като не сте сменяли накладки и после ви е много чудно защо. Като затегнете тези двата болта отзаре, самия апарат има малко уфт. Понеже накладките сега са отдалечени са от спирачния диск и по принцип не е проблем като ги затегнете, нали, на 35 в ньютона, има леко уфт отпреде. И аз звънах да попитам с майстора и каза, че по принцип това е нормално. И като се навтисне сега спирачката, буталото да излезне, самия апарат вече в немърда. Така че като си сменяте в накладките, ако има леко уфт, това не е с проблем. Ами, приятели, сега вече уфт няма. Ето. Няма. Това е. Спалите автомобила и навтискате 5-6 пъти спирачката да уплътни. Така, понаспръскахме спирачния апарат. Ще го мина още веднъж. И сега ще почака малко да стегне боята. И след това ще сменим в датчика. Ето, ето тук вътре в тази кутийка. Тук имате още един датчик, който е за... Ще ви излъжа. Ако знаете, спишете в коментарите този датчик тук в карета е. Отива тук някъде вътре, отзаре някъде отива. Не знам, хора, спишете, ако знаете. Ето го и новия. Така, датчика е сложен. Ето тук само го закачваме на една тия нищица. Това го закачваме тук. Ето такова трябва да е. Ето така. Си влиза вътре. Това е тук да се закача. И датчика се е вътре и това се закача ето тук, само че сега ще клетна да го видя, защото така няма как да го сложа. И ето го самия датчик се закача в накладката. И това е играта вече. Станав само в джантата. Завиваме с болтовете на 120 ньютона. Е, там е в диметричния в ключ.
и сме готови. Ето, нагласили сме го на 120. Толкова се завиват в гайките на чисти с алуминиев джанти. За железените джанти знам, че може би около 150 ли беше в ньютона, в нещо такова. Не знам. Иначе, ето го включа, завиваме ги, затягаме ги и сме готови. Сминахме от другата страна. Това са всичките необходими инструменти. Сега започвам тази. И с вас ще се видим вече в края на видеото, като съм я сгубил и в другите накладки, в като съм ги сменил. Понеже то абсолютно едно и също е. Само че от тук разликата е, че нямате в датчик. Това е цялата работа. Забравих само да ви спомена. Евентуално има два варианта. Значи, като го всалите в самия апарат или си вземате такова в трупче. Втория вариант, ако имате ластик, е такива в кареца закача, самия апарат го закачате е така. Но не е хубав да виси на самия смаркуч. Да знаете. Е така, сменял съм ги предните в накладки на 7.2.2019. Значи, смятайте, това е близо 4 години, понеже ето. Ето тук жената ги насписа, сменени предни в накладки. Roadhouse нещо. Та марка, сега мисля, че беше испанска марка някаква. На 15.8.2023 година, да, в горе-долу някъде около 4 години, в километри, ей това са. А с първата смяна на накладките не съм писал километри, но тук, значи, накладките да са били на 205 000, ако ги сложим за този период, понеже аз малко я вкарам. Значи, до сега са минали около 27 000, нещо такова, в грубо са. И така, с приятели, с приключваме го в клипа до тука. Дано да съм бил сполезен на някой от вас, ако е решил да се сменя и той накладките. Смяната не е кой знае колко сложна, важното е да ги имате инструментите, спрейовете, в гръста, в която се слага, за да самите в надкладки лесно да се вдвижат. Това са такива обикновени в неща, които по принцип е хубаво да ги имате, ако ще ги сменяте. Абонирайте се и до следващото ни видео. Чао ти!